Гледаме дебатите от днес по петия вод на недоверие към кабинета Орешарски. Безвъзмездно предоставените средства. Момент само, госпожо Стоянова. Що? Заповядайте, уважаеми господин министър-председател. Добре дошъл. При нас винаги е шумно. Това значи, че е жизнено. Ей, браво! Иначе имаше опасност този парламент да се запомни с успивания, закъснения, крясъци, обиди и най-често с пълното отсъствие на депутати. Така е, сега вече всичко е наред. Жизненост, усмивки и добър тон. Весело, емоции има. Такъв е характера на народното представителство в 42-то Народно събрание. Време е в дух на преливаща веселост да спрат тези мъки и да си подадат оставката. Защото в цялата ситуация май само на тях им се струва, че... Весело, емоции има. Такъв е характера на народното представителство в 42-то Народно събрание. Средства. Вече не е актуално да се вика оставка! Вече се вика... Партньори ви продаде. Мъка.